Бързо напомняне, че в свят, в който всичко се движи супер бързо, е много трудно да останем фокусирани, концентрирани и да бутаме в една посока дълго време. Защото света предлага прекалено много и ни разсейва постоянно. Затова, хора, моля ви, наистина, моля ви, когато имате цел и знаете на къде отивате, дайте си още време. Дайте си още време, защото знам какво е, и вие го знаете, аз само напомням, какво е постоянно да се притесняваме за това дали отиваме в правилната посока, дали нещата ще се случат. Много е тегаво, обаче си мисля, че който устои, той печели. Затова това е разговор между мене и вас, и между мене и мене си. Така че дайте си време, натискайте и имайте търпение, защото свят, който търпението е дефицит, просто много трудно се случват нещата без търпение. Затова успех ви пожелавам. Супер яка 2026 да имате и разбира се, правете разбор на себе си не само веднъж годината, поне веднъж месечно, да видим къде се движим, да си зададем правилните въпроси и в крайна сметка да сме по-окей. Успех! Чао!